Здравейте, казвам се Иван Парк, а вие как сте? Всичко добре ли е? А вие знаете ли, аз реших да пътувам на Рим, в Италия, и също много исках да разгледам в Ватикан. Защото Ватикан е един от най-малките страни в света и също там сигурно има много хубави и също исторични изкуства и също сградите. Това е защо аз реших да разгледам в Ватикан за тук. А, вътре има всякъде изкуствата, дори в таван също. И много беше уникално и красиво. И не само в таван, дори като града също много изглежда хубаво е, дори навънка също. Особено ако вие разгледате около Ватикан, там много има хубави като сградите и също няколко сградите на покрив е много красива. Да, и също можеше да снимаше в музей в Ватикан. Може би тук е като един от най-популярни като музей и също място. Това е защо не много трудно беше да снимаме вътре. Може би само освен изкуства на Микеланджело и няколко като сенсир места, там не можеше да снимаше, но като работителите или операторите в музеите, те не като говореше трябва да спри като снимаме. И да, всички стените са много уникални и много специални също. Когато аз бях в музей на Ватикан, имаше няколко хора, но не много беше, защото мисля, че аз реших да разгледам много рано сутринта, около 8:30 час. Това е защо аз бях, че като първата група, като в музика, не музика, като музей. И също да, това е много голям като шанс, ако гледате през зимата, които няма много хора, и може би през лятото или пролета ще има повече хора. Затова аз препоръча дори зимата също. Мисля, че на мен всичко беше добре и имаше много рисуване и също изкуствата. И аз можех да усещам всичко е много специални и също всичко беше много исторични и също искрени. Наистина добре. Да, виждате, тук е като таван и стените. Аз не мога да обяснява колко има красивите. Затова аз много прекарвах много добре време в музей на Ватикан. За вас какво е най-интересно, като историята или структура
изкуства, дори няколко други неща. Добре, скоро аз пак ще дойда с добро видеото. Благодаря и приятен ден!